Топ 5 геймърски лаптопа за 2025 година. Номер 1 HP Omen Max 16. Представен на CES 2025, този лаптоп разполага с най-новите процесори от Intel и AMD, както и с мощна графична карта от серията NVIDIA GeForce RTX 5000. 16-инчовият OLED дисплей с резолюция UIKXGA и честота на опресняване 240 Hz осигурява изключително визуално изживяване. Номер 2 MC Titan 18 Hex Dracon Edison North Might. Този впечатляващ 18-инчов лаптоп е оборудван с процесор Intel Core Ultra 928,5 Hz и графична карта NVIDIA GeForce RTX 5090 с 24 ГБ GDDR7 памет. Дисплеят е мини LED с резолюция 3840 на 2400 пиксела и честота на опресняване 120 Hz. Номер 3 Asus ROG Zephyrus Duo 16 Gexa 605 PZ. С уникален дизайн с два екрана, този лаптоп е снабден с процесор AMD Ryzen 9745 Hex 16-инчов QHD+, Mini OLED дисплей с честота на опресняване 240 Hz, 32 ГБ RAM и графична карта NVIDIA GeForce ATX 4080 12 ГБ, 4 Acer Nitro VET 15. Този модел оглавява класациите за най-продавани геймърски лаптопи през ноември 2024 година. Със своята балансирана производителност и достъпна цена, той е предпочитан избор сред геймърите. Номер 5 Lenovo Legion Pro 7. И с своя мощен хардуер и усъвършенствана система за охлаждане, този лаптоп е отличен избор за сериозни геймъри, търсещи надежност и висока производителност. Тези модели предлагат изключителна производителност и са сред най-добрите геймърски лаптопи на пазара през 2025 година.